Здравейте! Сега ще ви представя моделът S200 на марката Lorelli. Той притежава сгъваем сенник. Той от своя страна има капача за наблюдение на детето. Дръжките са ергономични и удобни за придвижване на количката. Облегалката, както и при другите модели от серията S, е многопозиционна. Позициите са легнала, полулегнала и седнала. Количката има и кож за пазаруване, както и спирачка на задните колелета. S200 притежава отстраняем гриф, подвижна поставка за кръчетата на детето, както и стопери за праволинейно движение. Количката е оборудвана и с меко покривало за кръчетата на детето. То се поставя ето така. Това беше S200 на марката Lorelli, а тя се сгъва ето по този начин.